кратък обзор на ситуацията. Нямаме обхват. Жоро не можа да се свързи с Тошко Митев. И сега караме на женската интуиция, къде е пътя за Пчелина. Айде. Не, ние минахме моста преди една минута. Слизаме надолу по един разлик път. След което очаквам по някакво време да сим до триъгълното нещо, където завиваме надясно. Да. И това разположение в 4 посоки, в коя фаза към лявата. Добре. Добре. Ама вървила далека джипка е.